ден изчезват деца и разбрах защо. Бях изумена, когато един от най-добрите ми приятели, Николай, ме покани да отида на пътуване с него и приятелите му до тяхната родина. Винаги съм си мислила, че не съм важна част от групата. Може би се дължи на факта, че съм родена и израснала американка в група пълна с българи. И се зарадвах страшно много, когато ме поканиха да пътувам с тях. Помня, че Николай дойде у нас, докато си стягах багажа. Той не идваше често у нас, тъй като неговият дом беше мястото за наши събирания. Родителите му и 11-годишният му брат Стивън често заминаваха за някъде през уикендите. Това означаваше, че можем да пием, пушим и купонясваме колкото си поискаме. Семейството на Николай напусна Джаксънвил и тръгна към България 3 дни преди нас. Никога не съм посещавала България, но изглеждаше като тихо и красиво място. Майка му ме хареса и твърдо вярваше, че ще имам релаксиращо пътуване. Приятелите на Николай обаче знаеха, че ни очакват поредица от купони и приключения и че ще си създадем страхотни спомени. Симеон, Георги и Пепо ми разказаха за национален парк Пирин. Те твърдяха, че това е рай за късни нощни партита и е перфектно място за къмпинг. Въпреки че Николай беше по-склонен да ходи на плажа и да се забавлява на Черно море, той се съгласи с приятелите си да прекараме няколко вечери там. Първите няколко дни в България бяха уникални. Посетихме забележителности в и около София. Нощувахме на няколко минути от града, беше на доста удобно разстояние. Забавлявахме се, но усещах, че останалите искат да избягат от родителите на Николай и Стивън. И имахме шанс да го направим в средата на пътуването. Помня ясно, когато Николай и Пепо взеха трева от местни дилъри. Целта ни беше да се напушим в Пирин и да къмпингуваме без никаква грижа на света. Но майката на Николай промени плановете. Трябваше да вземем Стивън с нас, понеже тя и съпругът ти имали планове. Георги не криеше недоволството си от компанията на Стивън. Той беше достатъчно голям за да разбира, но като по-големия си брат не се интересуваше от негативните мнения на другите. Симеон беше окей с това, тъй като планираше да не се напива толкова, колкото останалите. Пирин беше изумително красив. Прекарахме голяма част от деня в туризъм и забелязах няколко полянки извън пътеките, които бяха идеални за палатка. Забелязах също, че имаше нещо като стара, изоставена хижа малко след горичката. Може би беше старо местенце на горски рейнджър. На една от пътеките попаднахме на много износена табела и до нея група от това, което мога да предположа, че бяха плакати на изчезнали деца. Не можех да разбера какво пише, защото пишеше на български. Но останалите се съгласиха да ми я преведат. Не оставяйте децата си сами, стойте близо до детето си по всяко време. Стивън изглеждаше объркан и се гушкаше към Николай. Аз също не можех да разбера защо някой би таргетирал деца. Но може би беше някой педофил. Но все пак решихме да продължим с плана. Николай каза, че можем да го направим, когато Стивън си легне. Нощта настъпи бързо и намерихме хубава поляна с отличен изглед към звездите и луната. Запалихме огън и разказахме истории около него. Стивън се умори доста бързо, но това означаваше, че нощта тепърва започва за нас. Изчакахме го да заспи преди да извадим тревата. Не изгубихме време и скоро усетихме ефектите. Започнахме да се разхождаме насляпо из гората, с изключение на Симеон. Той остана да се грижи за огъня. Аз стоях близо до Николай и говорихме за случайни философски теми. А Георги и Пепо се караха за нещо на около 100 метра разстояние. Забелязах светлина в далечината. Бях както заинтригувана, така и объркана. Но когато се приближихме, разпознах къде отиваме. Попаднахме на странната хижа, която бях видяла по-рано. Странно, но изглеждаше обзаведена. Имаше дори светлини вътре. Решихме да поемем по друг път. От това, което успях да видя, в къщата имаше странно същество. Беше отвратително, накараме да се чувствам зле. Беше прегърбено и приличаше както на възрастна жена, така и на чудовище. Исках да стоя далеч от това нещо. Беше много зловещо и вътрешно усещах, че има нещо, което ни наблюдава. Николай каза, че вероятно тревата е била гадна, но мисля, че опитваше да убеди повече себе си, отколкото нас.
Постоянно поглеждах през рамо към странната хижа, очаквайки нещо да изскочи. Чух нещо силно зад мен и се обърнах. Видях, че вратите на хижата се отвориха широко и усетихме порив на вятър. А после видяхме как се затвориха с гръм. Чухме Симеон да крещи и всички веднага се затичахме към лагера. И изведнъж сякаш ефектът от тревата изчезна. Когато се върнахме, видяхме, че огънят беше изгасен и буквално разрушен. Имаше огромна дупка в едната страна на палатката на Стивън. Симеон трепереше и хленчеше. Имаше дълбоко порязване на дясната си ръка. Той беше в шок. Другите започнаха да го успокояват на български, така че не разбирах какво казват. Той сочеше към палатката, опитвайки се да формира думи, и накрая го каза. Стивън беше изчезнал. Николай започна да обикаля, изстрелвайки случайни псовни на родния си език. Момчетата ме бяха научили на няколко псовни, така че тях ги разбрах. Пепо се опитваше да го успокои, но не стана. Георги и аз превързахме ръката на Симеон. Раната му беше много странна. Беше чист разрез и беше много легаво, като слуз. Симеон започна да разказва. Каза, че е трябвало да отиде до тоалетната, но не е напуснал поляната. Когато се обърнал да се върне, видял фигура на възрастна, прегърбена жена да души около палатката. Каза, че тя повтаряла едно и също нещо на български език. Дете, дете, дете. Той се опитал да я нападне, но тя отворила устата си и с огромния си остър език разрязала ръката му. Той навел глава и погледнал ръката си, но през това време жената разкъсала палатката и взела Стивън. Той дори не се е събудил, когато бил хвърлен в чувал и заедно изчезнали в мрака. Николай се хвърли към Симеон, крещейки това, което предполагам бяха още ругатни. А Пепо и Георги се опитваха да го удържат. Той се тревожеше за брат си и обвиняваше Симеон за това, че не го е спасил. А и Николай беше страшно близък с брат си. Мисълта, че може никога повече да не го види, го съсипваше пред очите ни. Разбирах гнева му, но не съм сигурна какво повече можеше да направи Симеон срещу това нещо. По описанието му звучеше като вещица от стара детска приказка, поне така ми казаха другите. Те я нарекоха Баба Яга. Не можех да спра да мисля, че може би в онази къща има някаква улика. Тъй като вече нямаше нужда някой да се грижи за лагера, предложих всички да разследваме къщата и то бързо. Ние изгубихме време и се втурнахме към гората, насочвайки се право към хижата. Виждах по израженията им, че и те са много оплашени, но Стивън разчиташе на нас. Чухме вик, последван от кикотене, което се разнесе през гората към нас. Нещо необяснимо беше точно отвъд тези дървета. Видях края на дърветата и знаех, че сме близо, но нещо не беше наред. Къщата я нямаше, но на земята бяха разпръснати множество предмети. Бяха камъни и чували. Помислихме си, че преди малко сме халюцинирали. Но нямаше как всички да сме видели едно и също. Очите на Николай бяха със сълзи и отчаяно оглеждаше поляната. Постоянно викаше името на Стивън. Пепо забеляза нещо странно. На другия край на поляната имаше следи. Те бяха огромни. Водеха в гората от другата страна на поляната. А аз се тревожех за странните неща на земята. Те миришеха на мърша. Николай и Пепо се втурнаха напред, викайки за Стивън. Пепо започна да се чувства зле от миризмата и повърна. Николай кашляше и се задави, но се държеше. Приближих се към чувалите. Ритнах единия и усетих, че вътре има нещо тежко, но тънко. Затаих дъха си и отворих чувала. Миризмата стана още по-гадна. И тогава го видях. Беше малък труп. Месото изглеждаше като че ли беше изгризано. Очите му липсваха. А по едната буза имаше следи от ухапване. Това беше тяло на дете и не можеше да е на повече от 8 или 9 годинки. Изкрещях и изритах чувала. Георги любопитно отвори чувал и, съдейки по реакцията му, откри нещо подобно. Никога не съм се представяла, че ще видя мъртво дете, още по-малко изядено. Що за изрод би изял дете? Деца по-скоро. Образите на плакатите на изчезнали деца наклуха в главата ми. Момчета, онези плакати на изчезналите деца. Нито едно от тези деца не се е върнало, нали? Нещо ги отвлича и яде.
казах аз с треперещ глас. Но тогава видях, че един от чувалите се движи. Николай също го забеляза и бързо се втурна към него. Той го разкъса, а вътре беше Стивън. Той беше жив. Имаше тежки синини по някои части на тялото си, но нямаше ухапвания. Беше изплашен и държеше откъснат пръст от това създание, което изглеждаше като възрастна жена. Хвърли пръста и заплака. Нямаше смисъл да преследваме следите. Спасихме Стивън и това беше важното. Той ни разказа, че се е събудил в къща с вързани крака. Видял грозна стара жена да яде бебе със своите остри зъби и дълъг език. Каза, че се е опитал да използва ход, който видял от по-големия си брат да прилага на Пепо и след това охапал пръста на тази вещица. Тя изкрещяла, натъпкала го в чувала и го хвърлила през прозореца заедно с останалите си приключени закуски. Нощта беше още млада, но за нас тя приключи така. Никога не съм искала да се прибера толкова бързо. Всички изглеждаха отпаднали и замислени през останалата част от нощта. Чувството на обреченост и параноя ни преследваше през цялото време като проклятие и нищо не ни помогна. Да, успяхме да го спасим, но мисля, че всички знаехме, че онова нещо не беше приключило с Стивън. Прибрахме се и отново отседнахме на същото място на няколко минути от столицата. Всички бяхме заедно, но все още ни беше страх. Това е последната ми нощ в България, но не мога да заспя, така че реших да пиша за случилото се и да предупредя други хора. През прозореца ми прониква светлина, която преди това я нямаше там. И не е слънцето, защото все още не е изгряло. Не мога да спя на светло, така че ще стана да затворя щорите и ще се опитам да заспя отново. Има нещо странно. Сега съм до прозореца и вече виждам по-добре. Виждам познат блясък и виждам същата тази къща от гората. Тя е точно отвъд дърветата. Баба Яга се върна за Стивън. Това е краят на днешното видео. Надяваме се да ви е харесало. Ако е така, оставете палец нагоре и се абонирайте за нашия канал с камбанката, за да не пропускате новите ни видеа.